гости, уважаема госпожо Комисиева, уважаеми служители в Българския културен институт Лондон. В тази вечер ще ви представим една малка част от програмата от различни издания на културни салони за съвременно изкуство Гранд Хотел Поморие. Това е фестивал на изкуствата, който в последните години се превърна в културно събитие с национално значение. По два пъти в годината, пролет и есен, нашите домакини от Гранд Хотел Поморие приемат едни от най-заведените български творци, артисти от чужбина и български артисти, работещи и живеещи в чужбина от различни сфери на изкуството. Културните салони за съвременно изкуство Гранд Хотел Поморие се превърнаха в ярко доказателство, че синтеза между изкуствата е възможен и реален. С нощи и тази вечер културен салон е съвременно изкуство и Гранд Хотел Поморие и Българския културен институт Лондон в името в лицето на госпожа Дионисиева слагаме началото на един нов проект, а именно всяка година част от програмата на културните салони ще гостува тук при вас, за да бъдете съпричастни. Поздравете госпожа Дионисиева, защото да се отдалечаваш и аз все повече да съм виновен. Това е толкова недопустимо да тежа думам аз, да тежа думам, а ти все повече да се отдалечаваш. И аз все повече да съм виновен. Това е толкова недопустимо, защото ти все пак ще ме помираш. Главата ми ще падне на гърдите ти, ще се стопят гитарите, ще се стопят гитарите, защото аз не съм готов да те загубя като ключе от пощенска кутия. Не съм готов, не съм готов да те жадувам. До мен сега мой събеседник ще бъде Стойко Пеев, който се въплащава в ролята на Хана Спарух. Вчера в галерия София на Българският културен институт се проведе една прожекция. За съжаление, не успяхме да дойдем да видим филма, но имаме щастието Стойко Пеев да бъде наш събеседник сега. Добър вечер! Бих искала първо да ви попитам, това първо гостуване ли е в Лондон и какъв е повода общо, какъв е проекта, с който гостувате? Аз лично не идвам за първи път в Лондон, но в Българския културен институт идвам за първи път. И предишния път, когато бях тук, ме доведе киното и сега отново ме доведе киното в Лондон. Тогава бях по друг повод за един друг филм. Но проекта, който представихме снощи и днеска, е един съвместен проект между културни салони за съвременно изкуство Гранд Хотел Поморие и Българския културен институт Лондон. А той предвижда всяка година част от програмата на културните салони за съвременно изкуство Гранд Хотел Поморие да гостува в Българския културен институт Лондон, за да направим съпричастни всички живеещи тук наши сънародници с това, което се случва в България, защото тези културни салони е едно изключително интересно събитие, което вече спокойно можем да кажем, че се превърна в културно събитие с национално значение, тъй като два пъти в годината там се събират, си дават среща едни от най-заведените български творци, автори, живеещи в чужбина, българи и чуждестранни артисти. В
продължение на една седмица така се случват много интересни неща. Програмата е изключително интересна, по две събития на ден. Случват се много интересни срещи, много интересни разговори и така нататък. Така че аз искам да благодаря на нашите домакини от Гранд Хотел Поморие, защото това е едно частно дружество, което два пъти в годината ни събира абсолютно така по своя воля. И най-интересното е, че всички участници са поканени от първия до последния ден. Защото по нашите фестивали, театрални филмови, по които ходим, обикновено си акредитиран за около два дена, след като ти мине събитието и ти казват: айде, довиждане, че няма възможност да стоите повече. Това е единственото място в България, този културен форум, в който всички участници от първия до последния ден сме заедно, общуваме, и това е прекрасно, защото там на място ние доказваме, че синтеза между изкуствата е абсолютно реален, защото сме събрани творци от различни сфери на изкуството. Моят син продава хляб за сандвичи, питки розмаринови, булмаслин, пита за атара, испанска семолина с сусам, орехов, пшеничен хляб, поръсен с стафиди, италиански пане бело, паладин замесен с зехтин, мая и мляко, царевичен хляб и хляб с семена от тиква, турски хляб и хляб от облаци. Само български и вчерашен хляб няма. Всеки ден остава непродаден хляб, разказва. В София с обрака бродят сенки на старици. Ровят кофите за смет. Събират хляб. Сочат ми една била учителка по история и български език. Но не бързай, казват, не избухвай. Тя не търси хляб за себе си. Тя храни разни кучета и птици. Тези мои думи също са храна за кучета и птици. Господи, за какво живея? За какво се скитам сам в родопите? За какво надничам в изоставени герани и се ровя в пещери, затрупани от хора? И замръквам по опрочища, отречени от Тебе. Търся пътя към скривалището на последния магьосник, който е забравил да умре, но не е забравил тайната на хляба. Вие четохте много вдъхновяваща поезия от различни автори. Мен много ме впечатли, даже си водих записки, защото за мен това беше не само просто удоволствие да слушам, но беше и мъдрост, която извираше от тези стихове. Едно от нещата, които ме впечатли, че говорихте за хляба, за стойността на хляба, за неговата тайна, тайната на утрешния хляб, хлябът, който се целува, който хваща за ръка децата и ги връща в къщи. Вие как сте свързан с всичката тази поезия и авторите на тази поезия? Ами, това, за което говорихте, стихотворение на Любомир Левчев, на големия Любомир Левчев. С него сме много добри приятели, виждаме се често. Общуваме си и може би това ми помага така да мога да усетя още повече неговата поезия, за да мога да изпълня така както трябва, за да стигне тя до сърцата и душите на зрителите и на слушателите. Така че за мен Любо е голям поет. Наистина нямаше възможност да включи повече негови стихове. Бяха само три, но все пак програмата е сборна тази вечер. Докато на нашите културни салони Гранд Хотел Поморие имаше цяла вечер посветена на поезията на Любомир Левчев. И там също мина много добре, много добре се приеха нещата. И неговите стихове винаги са вълнували, вълнуват, и аз съм убеден, че ще продължават да вълнуват. Всеки, който ги прочете или ги чуе в нече изпълнение. Много благодариме, че ни отделяте време, за да споделим това с нашите зрители, тъй като
нашето предаване Творецът в мен е всъщност проследява творческия процес в човека и той наистина има различни цветове. То се проявява в различни цветове, различни чувства, различна музика, особено чрез изкуството. Как се проявява поезията чрез изобразителното изкуство, изобразителното изкуство чрез поезията и музиката, според вас? Вижте, този въпрос трябва да го зададете на художника Владимир Пенев, нали, който е част от екипа тук днес, чиято изложба открихме, но в крайна сметка аз затова ви казах, че на нашите културни салони ние работим усилено за синтеза между изкуствата. Тоест, едно изкуство да провокира друго и да се получава един общ продукт. Тази вечер се опитахме именно това да ви представим. Както видяхте, аз за нашия спектакъл му казвам поетично, музикален, живописен, актьорски спектакъл. Тоест има вплетени много изкуства и наистина видях развълнувани хора, което значи, че е стигнал до всички вас, които слушахте и гледахте. Така че това е смисъла на това, което правиме. Значи да обединим едно изкуство да провокира друго. Значи тази картина провокира музиканта да напише, примерно, някаква музика. Това стихотворение провокира художника. Аз гледайки картината, четейки стихотворението, обединявам нали, нещата и мен ме провокира да го изпълня така, както трябва, защото аз лично не мога да изпълня поезия, която не усещам. Значи при мен се получава, когато усетя наистина какво автора иска да внуши на своя читател или на своя слушател. Така че явно взаимно се провокираме и се получават нещата, така поне си мисля. И ми се ще да се получават в крайна сметка. Вън монополите, оставка, мафия, изгаряха портрети и илюзии, летяха бронзови орли. Те може би единствени разбираха къде отвежда този мост. А след това светът замря внезапно, както деца заспиват. Загубих се в безлюден час. Там срещнах стария познайник, призрака. Познавам го горд като знаме. Познавам го като плашило. Сега червената му мантия избеляла като разредено вино. Ей, колко е часът, извика той. Така кръците спират своите жертви. Разсмях се. И едва тогава той ме позна. Бях слушал вече неговото житие. Стара легенда. Бил вълнодумец, за което го арестували и пратили каторжник диамантените мини на Южна Африка. Намерил... Какви са вашите лични бъдещи проекти? Сега споменахме филмът Хана Спарух. По-нататък. Вижте, моите бъдещи проекти, те не зависят от мене, защото ние актьорите чакаме да бъдем поканени. Аз работя в театър Българска армия в София. Там, разбира се, точно няколко дена, 2-3 дена преди да дойдем в Лондон, имахме премиера. Тя се казва «Стрелите по артиста», «Полез на Островски». Така че приключи тази сага 3-месечна. Сега живот и здраве. Чакам следващото разпределение. Не знам кога ще се случи, но сега в крайна сметка ни се полага малко почивка, тъй като 3 месеца репетирахме, беше доста трудно, доста тежко, но когато продукта е така качествен, човек веднага, актьора веднага забравя за трудностите. Иначе в културните салони за съвременно изкуство Гранд Хотел Поморие, следващото издание, което ще бъде в края на май, началото на юни, ще го посветим, така сме решили, ще го посветим на 100 години българско кино. Мисля, че българското кино заслужава да му се обърне сериозно внимание. Все пак това са 100 години. Така че в рамките на тази седмица ще покажем 5, 6, 7 или 12 български филма. Може би ще имаме по 2 прожекции на ден. И което е най-важно, имаме така потвърждение за присъствие на колегите от хитове английски сериал «Ало, ало». Ще бъдат наши гости. Снощи двама от тях бяха тука. Запознахме се. Гледаха филма. Страшно бяха. Много бяха доволни. Задаваха много въпроси, защото
проведохме една дискусия след като приключи филма. Интересът беше изключителен. Така че да сме живи и здрави, ще имаме много така изненада за гражданите на Поморие и Бургас, защото знаете, че този сериал наистина обиколи света с много голям успех. И се радвам, че те приеха тази покана и ще бъдат наши гости. Само да е живот и здраве! Благодаря ви много, да сме живи и здрави, вие да сте живи и здрави. И ви пожелаваме много успехи и все така да ни радвате с участието си в наистина вълнуващи проекти. Благодаря и аз, да сте живи и здрави и вие. Лека работа и успех ви желая, защото това, което вие правите в Лондон, е наистина така доста вълнуващо и много патриотично, бих казал, защото българският дух трябва да се поддържа. А телевизията е много силно средство за поддържане на духа на един народ, особено когато някои наши съграждани са в чужбина. Помагайте и го правете, защото всеки българин в чужбина е длъжен да остане истински българин до края на живота си. Благодаря ви много. Ти нещо ми даде да пия, да останам завинаги верен, обречен и твое. Помниш ли как играхме двамата на целувки? Помниш ли как играхме двамата на любов? Дали разбрахме какво е целувка? Дали разбрахме какво е любов? Играта мила свърши, свърши мила играта, играта мила свърши. И стана ръката ми сама ръка, не стана да бъде крило, и стана леглото само легло. Тук до мен е Георги Мархолев. Здравей! Какво се случи тази вечер и какво ти представиш чрез твоето изкуство, твоята музика? Тази вечер представихме нашия проект с Владимир Пенев и Стойко Пеев, който се нарича Рисувани стихове в музика. Рисувани стихове с музика, среща на изкуствата. И в проекта е включена изложбата на Владимир Пенев, която, нали, виждате, е окачена. Представихме стихотворение на Слави Георгиев, Пеню Пенев, Любомир Левчев, Анна Мария Коева. Аз изсвирих мои авторски песни по тези текстове. Също така представих и песни от рок-операта ми The Fall of the Rain, Падането на дъжда, които са в ето този ми The Fall of the Rain. Представих клипа Плаващ ресторант по моя песен по текст на Борис Христов, легендарния български проект. На поет. Всъщност имаме и съавтор в нея. Стефан Корадов ми е съавтор на песента. И това е всъщност за пръв път представяме в този вид този проект. И с него ще бъде представен в други културни институти в Европа, както и в България през лято ще направим едно турне. Така че това е прощапулника. Беше много емоционална вечер, изпълнена с всякакви емоции, всякаква тематика. Кажи ми повече за твоята музика, за начина по който твориш твоята музика, твоите текстове, какви текстове ти спомена, че видях, че използваш текстове от някои от споменатите автори. Какво се опитваш да изразиш с твоята хубава музика? Знаете ли, аз искам да споделя какво мисля по този въпрос. Аз мисля, че песните се случват. Все едно има някаква кутийка някъде горе в небесата. И когато се отваря и ти просто получаваш това съобщение. Нали? Тоест, ние сме, според мен, аз така се чувствам. Една хубава песен, която човек би искал, чрез която човек би искал да се изрази, аз мисля, че тя не се случва нарочно. Тоест, трудно става някакво да се седне и да се пише по тема. Аз пиша, повечето от текстовете ми са на английски. Просто така се случва. Аз мисля на английски. Разбира се, имам български песни, но харесвам много български автори, както утвърдени, така и по-млади хора. И по-често в българските ми песни са по автори, както в случая. Имам на Пеню Пенев сега да работя от тази песен. Душата ми е
не е модерен ресторант. На Слави Георгиев песен и Анна Мария също има изключителни текстове. Сега разработил съм няколко песни, които предстоят да бъдат записани и издадени. Но ето рок операта The Fall of the Rain, примерно, тя е изцяло на английски. Така ми идва, така го пиша. Освен това, мисля, че по този начин ще достигне до много повече хора в света. А това е български продукт. Тоест, това, че се пее на английски, не означава, че нали, не е българско. Напротив, българско. И смятам, че всеки един продукт, не само мой, а на мои колеги, музиканти, художници и всякакви, ако успее да популяризира България позитивно, по какъвто и да е начин, България трябва да се гордее от това нещо. За каква публика е предназначена тази опера? Ще отиде ли до Америка? Ще се покаже ли на острова? Ами аз работя от 7 години в партньорство с легендарния музикант Кен Хенсли от Uriah Heep. Даже с него стартирахме една кампания 1 юли да стане Ден на свободния дух в България и да бъде предложен в Европа. Тази рок опера, че с негова помощ, както един албум, който съм записали сега, той се казва SOS, SOS стои The Sound of Sunrise. Sunrise е моята група. И чрез него той много ми помага да се популяризира, да влезе български продукт в бизнеса, музикалния бизнес в света. Иначе аз не виждам как, дето се казва, и след 100 години, как българска продукция, която е създадена в България, би могла да влезе. Просто трябва с помощ от хора, които са утвърдени. Иначе пазара просто се затваря за нас, българите. И това е факт. Това, което забелязах, е, че правите нещата със сърце. Тоест всичко, което се случи тази вечер, беше нещо, което извираше от вашия вътрешен свят. Така че ние ви пожелаваме успех на всяко равнище и въобще ние ще очакваме повече новини в бъдеще, за да го отразиме съответно. Благодарим ви, че бяхте с нас. Аз също ви благодаря и съм също впечатлен, че имате такова отношение и такива познания. Благодаря. Виждам една млада и красива българска поетеса, която учи тук на острова и която е ученичка на Любомир Левчев. Анна Мария, заповядай. Благодаря на мене. Виждам, че си безсрамно млада. И как се чувстваш далеч от дома? Поука, че може би където и да отидеш, отиваш със себе си. И знайки това, вече съм готова да преоткрия себе си. Добре, благодаря ти. А сега искам да те помоля да прочетеш стихове. Благодаря. Някак си изпускаш хавлията. Ти казваш, че е случайно. Те казват, че са паднали задръжките ти или че е поза и искаш да си желана. Аз си мисля, че не ти трябва причина или хавлия. Мисля си го, но не казвам нищо, защото те разбирам без думи, без хавлии и без мисли. Съседката. Не може да готви като жената на съседа, но казва, че устните й са достатъчно вкусни. Не може да шие като жена му, но разбива сърца умело. Не може и да глади като нея, но и не трябва, защото обича да крие тайни в гънките. Не може, но не е само негова, както и жена му. Thank you.
е ръкостискане с великото, а пише само, когато падаха левата комета. Затова се заблуди, че ще живее вечно. Спорим. Разхвърляме думи. Трупваме ги, докато не образуват пропаст между нас. Толкова непреодолима, че чака красиво. Подреждам, целувам и се тръгвам. До мен сега е Ана Мария Коева, чиято поезия тази вечер чухме и бяхме много впечатлени от това. Тя е много млада и сега ще разбереме къде учи, какво учи и с какво се занимава. Здравейте, аз съм на 21 години от Бургас, но живея в Единбург в момента, защото там уча архитектура в университет Единбург. Пиша поезия от 14 години, 2/3 от живота ми. И това е много съществена част от него. Какво общо има архитектурата с поезията? Пространство. Това е с една дума, а по-разширено. Както споменах преди малко по време на самото събитие, в поезията думите не предават смисъл, те създават смисъл. По този начин те създават и пространство на самото. В архитектурата архитектите не се стремят единствено да създадат функционални сгради, те се стремят да създадат пространства, в които можеш да преоткриваш и в които можеш да се забавляваш, в които можеш да пресъздадеш по своя начин. Това е точно така и в поезията. Авторът позволява на читателя свобода на пресъздаване на самата това. Кога се насочи към поезията? Това в родена дарба ли е? Кои бяха твоите вдъхновители? Аз съм изключително голяма късметлийка в това отношение, защото майка ми, която е художник, Златка Коева, днес е рожден ден. Честит рожден ден, мамо! Честит рожден ден! Тя някак си е усетила, че имам склонност към това. И когато бях на 6 години, ме записа на поетичен кръжок при бургаската поетеса Роза Боянова, страхотен педагог и поет. При нея вече участвам този кръжок Митични птици вече 14 години. Благодарение на нея се запознах и с Любомир Левчев, който е едно от най-големите ми вдъхновения. Имах щастието да се запознаем още преди 10 години, когато бях много малка, така че той ми подейства още от много ранна възраст. Така че да, определено съм късметлийка. От колко години твориш поезия? От колко години се занимаваш с това? И има ли връзка с твоето личностно израстване, с твоите преживявания, с твоето осъзнаване? Пиша от 14 години, т.е. кръжока литературни митични птици съм от 14 години. Може да се каже, че пиша съзнателно от около 7 от тях, защото в началото поезията беше игра, а след това открих, че поезията може да бъде и самоизграждане, може да бъде личностно израстване. И установих, че пишейки аз анализирам света около себе си най-добре, всъщност това е моят начин на изразяване. И може би щях да го открия много по-късно в живота си, ако не бяха моите ментори. Каква е твоята философия в живота, тази идея, която те движи да вървиш напред и да се развиваш? Че красотата остава въпреки всичко. И това помага, това може би не е чисто оптимизъм, аз съм приспособена към това, че не всичко, което се случва около нас е красиво, но знам, че въпреки всичко красотата остава. Смяташ ли, че твоето послание е да извадиш най-красивото от себе си, да го споделиш със света като свидетелство, че има възможност, шансове и методи да се покаже тази красота и това вдъхновение и някой друг да почерпи от него и да почерпи вдъхновение от тази красота, която ти си извадил от себе си? Абсолютно. Аз вярвам, че поезията е начин на общуване между хората. Точно това зачеване на смислово пространство, което се създава единствено между,
единствено чрез връзката между автора и читателя. Така че именно по този начин се предава и красотата, дарение на изкуството и поезията. Това ли е твоето послание към нашите зрители? Посланието ни е търсете красотата. Това е най-важното. Особено в голям град като Лондон може да се намерят много красиви места. Благодарим ти и ти пожелаваме успех във всички твои проекти и растеж. Гигантски диамант на име Свобода. Но щом отплавали без края, пиратите поискали да видят веднага своята плячка. Пиратата била отворена. Беглецът хвърлен в океан. Така завършва житието на човек и почва дългата история на призрак. Ти, който си пребродил души и книги, континенти и утопии, кажи ми, призраково, ти ли измисли приликата между диамант и свобода? От таблицата на МОЛС върховна твърдост 10 има диаманта. За справка, твърдостта на ногтите, с които си дарем очите, е само 2,5. Духовното пространство, свободата е също на върха на твърдостта. Тя също има блясък и прозрачност и диамант. Към позлатените ключалки на жените, удавени в меда мухи, не знаем, че няма вече никога.